И какво става, хора? Днес ще играем Miniscore Stars. Miniscore Star. Преди да започнем, абонирайте се за канала, лайквайте и шервайте. Така, защо ме няма толкова много време? Защото нямам никакви идеи, така че пак казвам, пишете долу в коментарите, не се притеснете. Ефтино е, няма пари, нищо в него, така че предлагайте ми само мобилни игри. Така че да. Нека да започнем. No thanks, окей. Между другото, тази игра според мен ще бъде много интересна. Тук сега ни учат на туториал. Това е трейлър. Какво представлява тази игра? Това предполагам, че е Роналдо. Miniscore Stars. Miniscore Star. В смисъл... Не на китайски, не на... Чакай на английски. Руския, не. Представете се, ако има български. Английски. Не, английски. Така, с кой да сме? Аре, аз ще съм. И кой национал да изберем? Кой да изберем? Нека да започнем в Финландия. Или чак не... И в Канада. И... Къде? Италия, Хърватия... Юнайтед Стейт. То няма България, разбира се. Румъния. Най-низко съм румънец. Или чат е това, не знам. Аржентина или Белгия. Те да знам, бе, човек. Дания, Колумбия. Нека да започнем от... Финландия. Така, if you pass the tutorial, да, някакъв туториал. Сега трябва да сме на 100%. Трябва да паснем така хубаво и да цъкнем на топката. Да, окей. Добре. Сега трябва да на 65% трябва да прехвърля тия стени, така го кажа. Да. Пишете в коментарите, ако играете тази игра, ми давайте някакви съвети, нещо и такова. Пишете ми долу в коментарите, ще ми е много полезно. Подаване. Тук сега... Сега трябва да сме на 100%. Да. Ето, че показваме нещо на тренировките. Трета лига на Мадрид. И откъде да започваме? Аре, от нашата ни родина. От Финландия. Хънтър. Ще се казва... Джони. Ще се казва Джони. Окей. Ето пълни клуб. Джони ще покаже малко добро представяне. Трябва да се представи добре този сезон. Подаване. Сега търи това ще му е първия гол за Джони, за Джонката. Джонката! Гол за Джони. Първият му гол през сезона. Какво е това, бе? Първият гол за сезона. Може да си въртиме екрана, добре.
Джони подава към съотборника си. И сега дали това ще е гол! Да, това е факт. 2-1 за нашия клуб. Не знам как се казва, трябва да го видя. Играчът на матча е Джони, да разбира се. Как да се казва този епизод? Мечтата на... Не. Финландската звезда. Айде, така ще се казва. Казва се МП Микели. Нещо е такова. Микели. Нещо е такова. Да ги знам тия финландски клубове. Какви са, не знам. Така. Джони се подава към от тъч. Сега това дали ще е предна-задна ножица. Сега и това беше хубав удар на нашия съотборник. 12 номер, тъпото, че не пише кои са имената. 82% трябва да го дигнем. И сега но нещо. Джони не направи нещо добре и пише ако не можете да победите, просто го прескочете. Ама не, фри, няма да го прескочим това. Въпреки, че това няма го правим повече. Ако туториала докато... И гол за... Феноменален гол на... Той ни показва сега туториал. Някакъв. Играчът на матча е Джони, да. Окей. Един гол и една асистенция. Супер. И ние сме първи в класирането. Което това е добре. Но добре, кога ще ми показвате туториала, бе, аре стига, бе. Съцентриране. Това беше много технична топка. Много техничен пас. Това беше хубаво. Да, това е окей беше. Сега... Така. И така. Копа. И сега... На 100% го слагаме. И шути и гол. Сега добре се справяме, човек. Сега... Окей. 2 асистенции за младия Джони. Това е реклама ли, бе, човек? Стига, бе. И да, хора, тук сме. Сега си справим срещу Муса. Мусалари, братири, каква муса? Сега, кой ще подадем? Така. Но нещо. Джони не успя да такова. Няма да такова, няма да правим такива като дори. Тама си развива. Тама Джони се развива в футбола. Още му е много рано за тия неща да ги прави, така че сега подаване. И това ще е гарантиран гол. Да. 1-1 равенство. Трябва да победим този матч. Срещу Муса. Сега трябва да го прехвърлиме. Сега Джони ще прехвърли гол. Това беше хубав удар. А тук ни показва туториал, не се бори това. 2-1. Добре, аз най-напас ще си загася мобилните всичко. Някаква тъпа игра, брат. Аре бе, брат, да ти еба и тъпия телефон ти еба.
Хора, ако са ви интересни тия видеа, лайквайте, абонирайте се за канала и шервайте. И на 100 абоната ще си покажа рецето. Така че, още малко. Може към 30 нещо и 40 абоната. Сега гол за Джуни. Браво, Джунка. Гол. Това беше хубав гол на младия супер талант. Намеса на вратаря на нашия отбор. Сега се опитам да го прехвърля. Не успях. Опа, без исках. Сега как? Сега гол за Джонката. Играчът на матча е Джони. 2 гола. Нямаме асистенции. Така че да. И ето ни нашите ни статистики. 9,4 рейтинг. 5 асистенции. И матчове някакви. И в финландския отбор, когато станем 6 левел, вече ни пуска в националния отбор на Финландия. Да. Още... да знам колко игрички. Ще видим. За сега играта е много интересна. Според мене. Сега това е гол. Вратарска грешка на другия противник. Добре сега. Аз мога да ударя реално така. Но ще се опитам да вкарам по-добре. Направо пал ордер с финландеца. Не прощавам финландеца, Джони. Подаване. Сега внимават отбора на Финландия. Какво направи? Това беше хубаво центриране сега. Джони, това трябва да се върши само удара. Гол. Гол. Това ще да хване вратаря, това центриране. Играчът на матча пак е Джони. 2 гола и 1 асистенция. За младият финландец. Гол за финландеца. Това беше хубав гол. Не е лош. Като цяло разбрах, мисля, че туториала. Сега. Добре, ако го прехвърля. Но не успя да го прехвърля. Защо го правя това, бе, брат? Не е интересно така. Сега финландеца! Гол! Това беше хубаво технично. Не беше баш технично. Топка, ама ние сега сме на първите нива в мини Soccer Stars. Нещо такова беше. И сега дали ще асистира играчът ни. Да, може да асистира и това може да е гол. И това е гол. 3-1. Гол. Кое е това? Нещо си не знам какво е. Да го смисъл за като. Да го вземаме.
са центриране, но това беше лошо центриране от негова страна. Няма да го скипваме. Имаме даже доста опити. Спасяване на вратаря ни. Така имаме големи шансове да бием също. Доминираме се сега в финландската втора лига. Но пропуск. Това нали ще ме първата загуба на младата суперзвезда. Финландец, гол! Побеждаваме ги едва с 2-1. Но то даже това не са резултати, това са опити, да знам. Вече ни се отключи тренинг, можем да тренираме. Я да видим, можем да тренираме. Сега Дуспи тук тренираме. Добре. Бата, как може да се подигра така? И с главичките е добре. Това, какви са тия 20 точки? Колко ще е за добре или прогрес? Има нещо. Сега да реши оценим така. Да. Окей. Поне да докаже Джони малко техника в тренировките. Да ги покаже. Три от 3. Браво. Още са 2 мача, нещо и такова. Сега сме срещу Къп. Нещо си, да знам какъв е този отбор. Имаме нещо безплатно, 8 такова за ток, където е, да знам. Ще разиграем играта до 12-тия кръг. Садус пази, ще разиграе и гол. Финландец се отбелязва от Дуспа. Дали да не стане втория Кристиано Роналдо с техничните му топки, с техничните му Дуспи. Дали ще подаде на младата звезда Джони. Джони! Гол! 2-1. Даване. Съотборника си ще подаде на суперзвездата за в бъдеще. Сега той е задължителен да вкара. Да. 3-1. Играчът на матча Джони от много време, от 5 мача сигурно не е бил играч на матча. Джони е победил победа на тима, да, един вид. Също Джаро сме някакъв, дето е в трети класирането, дето този матч е много важен за финландците. За втория отбор в Финландия. И гол за съотборника. Хубав гол от кросване. Като цяло се разбрах играта накратко как може да се играе. Какво направи нашия вратар? Искам това да си го обясня. Какво направи нашия вратар?
подава звездата Джони. И сега и гол за не знам, съотборника. Защото не пише кой номер е на тениската. Това ще не е последната игра, хора, и ще приключваме. Центриране, но това не беше хубаво центриране. Три ще надбяга, обаче много е бавен. Сега шути Джони! Пак някой ми извини, човек. Хора, сега се връщам. Така, хора, върнах се. Джони сега подава към съотборника си. Младока, мисля, че това е някакъв Младока, сигурно. И това е гол за нашия отбор. И с колко точки оставаме? Това е въпроса. С 33 точки, 11 победи без загуба, да направим сезон като в Пара Реверкузен. Обаче втора лига, човекто... Сега да видим колко сме в класирането. Къде беше това? Scores, топ скорерите. Аз съм топ скор. Да не станем на втора лига топ гол майсторите на асистенции. Също аз съм на топ асистенциите. Така, ние сме на първи в класирането. Джаро. Така, значи първи сме ние с 33 точки. Робс Рованеми са 26 точки. TPS Турку, да ги знам какви са тия, 20 точки. Васа VPS, да знам какви са тия, може би някои са измислени. Джаро са с 19 точки, Екенас са с 15 точки, ПК35 Ванта е 15 точки и Канистан с 12 точки. Кипи Фиджи са с 7 точки, Джипо са с 6, Муса с 5 и Клубо 04 са с 3 точки, които са най-посредните. И ние сме на първо място. И да, хора, до тук ще приключваме това видео и от мен. Чао, чао и до следващия път.